покрай цялото нещо Миро служи в казармата с песнята. С песнята служи в 6 злото в Плевен на по-така години. На 20 и няколко години. И там се запознаха с него. Ние не, че не се знаехме и преди това, ама там така да кажем доскрепиха взаимоотношенията. И след това, като се уволниха, какво стана тук в София? Аз живеех в 8 блок в Студентски град. Там ми беше общежитието. Дойдоха той с Венци, имахме един сподвижник в Плевен Смол Крил, много възлов играч, битбоксър, барабанист, пееше мелодични вокали, отделно и рапираше, може би познат на аудиторията като 2G, не знам колко, той с Сендо е имал изяви на по-късен етап и с много хора е колаборирал. 2G сещам за един, но той не е същия. Венцислав Върбанов се казва. Не е той. Да, така. Няма значение. Дойдоха двамата, Миро беше говорил с Пенс да ни заведе в Sniper Records, там да запишем някакво парче с песнята, Евалата, голямо уважение за него винаги както е било. Човека ни направи инструментал, отидохме в тях, поканени в дома си. Точно там ти видях коментарите за албума, като го пусна, нали го качихме в сайта. С песнята този 2005-та на издавания. Да, в Facebook страницата на 50 стотинки имаше някакви коментари, на които на тебе ти влизаха на контра. Да, влизаха ми някакви хопети там. Да, предполагам, не съм ги проверял, но видях, че ти запази добрия тон и като цяло гледаш да не им се връзваш много. Защото те го пишат, според мен е така... Наизуст. Да, просто от любов към спора, както го пее даже с Пенс. Всъщност те не го познават. Те не са готови и за спор, бе, просто за клепането. Да, аз искам да кажа, защото Спенс го познавам още първо така задочно се познавахме с него, но съм го виждал как... Виж, мен знаеш какво ме дразни най-много. В смисъл, когато нещо не ти харесва, кажи, не го харесвам този, ако въобще смяташ за нужно да казваш нещо. Да. Защото принципно като не ти харесва нещо, не е нужно да го казваш на целия свят. Абсолютно. Но ако приемем, че искаш отвътре те кара, кажи го, не го харесвам, то е толкова. Ама да тропаш така на дебело, дето той е педал, откъде знаеш, бе, ти нарежда ти някакъв човек, който едва ли не може да им е баща. Това е другото, ама не, уважението е голям проблем. Тъй или иначе... Да избегнем тази тема сега. Не можем да избегнем, ние да я пропуснем услужливо. Става въпрос, че аз съм човек, я тук в ефир го заявявам при тебе, че с песнята е протягал, аз съм го виждал, включително и на нас, ни е подал ръка. Човека ни покани в дома си, където живееше тогава, жена му беше там. Седнахме в хола, включи компютъра, почерпи ни, казвам, момчета, елате сега тук заедно, да кажете, аз ще предложа някакви неща, вие да кажете това дали ви харесва. За инструментала, да. Направи ни инструментала, разбрахме се още един път да се видиме, заведени в снайпера, записахме вокалите, след това той направи обработка на парчето, нали, аранжимент, смесване, микс-мастер и всичко, каквото се сетиш. От до. Направи ни 2 версии на инструментала, едната, защото има едни мелоди вокали, където Венци ги изпя там на припева. И ни го даде това парче и според мен то си стана яко парчето. Готино, изпълнявали сме го на живо, пускали сме го на хора, печатали сме го на дискове, така доста в тия години вече имаше дискове, нали? В смисъл така и масово хората купуваха. Това говори за Плевен Смол Крил. Да.